4 минути минимално добавено време към края на тази среща. Тук като край на развръзка всичко е ясно. Личен пробив на Петър Андреев. Много добра крачка, която отвори. Достатъчно близо до топката на бе Пиер Зебли, за да даде още един шанс. Също това бе Дион. Отново Андреев. Хубаво подаване. Димитър Илиев засече топката и я праща във вратата на Черно море. Отличен пробив на Петър Андреев, който направи страхотна асистенция, за което сега е поздравен именно от Димитър Илиев. Достатъчно близо до топката на бе Пиер Зебли, за да даде още един шанс. Също това бе Дион. Отново Андреев. Хубаво подаване. Димитър Илиев засече топката и я праща във вратата на Черно море. Отличен пробив на Петър Андреев, който направи страхотна асистенция, за което сега е поздравен именно от Димитър Илиев. Саян Садъков на осмата позиция. Петър Андреев, амбициозно изпълнение, което предизвиква намеса на Геннадий Ганев. Джовани в средата на игрището комбинира с Димитър Илиев. Малко по-свободна роля в конкретния случай за Джовани. Сега той с комбинация с Петър Андреев и Андреев изнесен на фланга. Изпълнение на Петър Андреев над вратата. Точно подаване от Йосип Томашевич към Димитър Илиев. Той за Петър Андреев. Изключително широка крачка притежава Петър Андреев. Шутира. Той имаше и спасяване на Геннадий Ганев. Има обаче и засада на Петър Андреев. Така че... Цветанов притиснат от Петър Андреев. Петър Андреев продължава да преследва Петър Андреев на път да вкара Красимир Костов в неприятности. Топката е в Андреев. Стреля Петър Андреев. 4-0 за Локомотив Пловдив. А това е изключително специален момент за 19-годишния футболист на Локомотив Пловдив. Начо Цветанов върна топката към Красимир Костов. Той не действа достатъчно бързо. Вариантът тук беше за Красимир Костов да изчисти с първото си докосване. Вместо това предостави топката на Петър Андреев. Но там насетне пък офанзивният футболист на Локомотив Пловдив успя да се справи с Красимир Костов, за да се стигне и до този изключително приятен за Петър Андреев момент и неприятен за Красимир Костов и Ботев Враца момент. Момент, който самия Петър Андреев, вярвам, ще помни доста дълго време. Прозвуча и последния съдийски сигнал. Загуби топката Лъчезар Котев. Това обаче може да доведе до голяма опасност. Петър Андреев има възможност и за удар. Шута Петър Андреев. 1-0 за Локомотив Пловдив. Пловдив сигура. Усвоят и тази възможност. И сега Конте със свежи сили извежда Петър Андреев. Възможност за Петър Андреев. 1-1 срещу Игонен. Спасяване на стражът на Хебър. Спасяване, което може би най-добрият начин. И затова подаването му не се получи. Тук ще бъде отсъдено нарушение. Прекомерна агресия от Роберт Мазан. Петър Андреев там влиза в словесен спор с крайния бранител на Хебър. Коренно противоположния полюс. От гледна точка на статистиката Александър Томаш, Локомотив Пловдив обаче изравнява резултата 5 минути преди края на срещата. Жокера в тестето от карти на Локомотив Пловдив. Очевидно се казва Пламен Андреев, който бележи третото си попадение от началото на сезона. Коренно противоположния полюс. От гледна точка на статистиката Александър Томаш, Локомотив Пловдив обаче. Димитър Илиев. Меко подаване за Петър Андреев. Той стреля с глава. Аут. Гениален пас на Димитър Илиев.